Как ще скочиш вътре? Трябва извадите после. Ще извадим бе, няма страшно. Дайте да го тръща. Ето, да, фащай края. Фащай края. Гагичко, то служи, че го накатай. Фащай. Пусни, няма да го изстреля, няма да излезе. Айде, скачай. Скачай е върху. Да се напълни. Няма бе, като се напълни, не го взимаш. Как е топло ли, брате? Ай, как топло е? Гери, снимай снега. Снега! Времето! Духа вятър, гадно е! Плуе малко и гертай да посидиш малко. Там да бъде тежко. Аз на 3 градуса съм влизал с мокри, ти стои тук, няма никакъв ангажимент, бе. Кого да виж, пак нямам никакъв милион на това. Не би трябвало да усетиш. Въобще нищо няма да усетиш. Да му супта ми страшно. Ама вътре на тялото стоял ли, бе? Стоя като писа надолу. Страшно ли? Горница, бе, горница. Тук малко пусне. Може и клапана да отворим. Клапана да отворим. Опитай сега се горниш, бе. Не мога да се държи тук, не мога. Замръзнах! Готво ли ма, вика ми замръзна? Дърпайте! Сега вадим само водолата. И сега го вадим и излизам. И тръгвам. А не са за това. Откъде ще ме вземеш? Стъпи на колата. Ама, аз не съм на базата, аз съм на... Добре, там ще дойда, няма проблем. Аз съм на морска гара и сега тръгвам тук. Добре, идвам на Лукойло след... Ще ми скъсаш прочиташ. Удобно ми е, след 20 минути съм там. Сега тръгвам. Добре, айде. Чакай, аз ще го хвана за ръката. Чакай, аз ще хвана. Чакай, аз ще легне. Палима вече съм. Дай. Така, дигни крака. Така. Гоем, да. Най-добрия.